27 февруари. Да гледаш с други очи. Не помага опитът да забравиш, за да не се обиждаш. Най-добрият начин да си спомниш за нещо е, когато се опитваш да го забравиш, при което постоянно мислиш за него. Съвършенството на прошката се състои в това да не се забравя, а дори да се признае обидата. Като не се позволява да се развият натрапчиви мисли или огорчения. Състои се в това да погледнем на събитията с други очи и да направим различен прочит на обстоятелствата. Това не се постига посредством престореност на чувствата, като че ли антипатията внезапно ще се превърне в симпатия. Става въпрос за откриване на конструктивна връзка с този, от когото сме изпитали оскърбление, за да можем да изградим мостове, макар и в тишината. Сега, за да простя, ще